Нека да си поговорим малко за сигурността. Hyperledger е Enterprise Grade, т.е. прави се за сериозен бизнес, с сериозни данни, с сериозни финанси, с сериозни операции, с сериозни очаквания. И наистина той отговаря на всичките тези изисквания. Но тук искам да си поговорим за няколко по-така специфични ситуации. Трябва да разберете, че самия Ledger не криптира данните. Ако аз му пратя plain text, той ще бъде записан, този plain text ще бъде записан в Ledger и в последствие всеки един участник в цялата система, който има достъп до Ledger, може да види този plain text. Ако това не представлява проблем за вас, използвайте го по този начин. Но, тъй като Ledger по никакъв начин не се интересува от типа на данните, ако имате нужда от някаква допълнителна криптография върху тези данни, няма никакъв проблем вие да криптирате тези данни, дали ще бъде през SDK-то, дали ще бъде през chain кода. Всичко зависи от вашите конкретни нужди, как го правите, дали работите с хардуерни модули, дали го реализирате софтуерно, дали ще използвате IES, дали ще използвате Root 13, всичко зависи от вас, но няма никакъв проблем вие да си криптирате информацията и да си пратите към Ledger и в последствие някоя друга страна, която не знае как да декриптира информацията, просто ще си гледа една поредица от байтови битчета, за които всъщност няма никаква идея какво представляват. Също така, много хора така започват, нали, да си мислят как могат да измамят системата, в което е прекрасно, между другото. Много харесвам подобен тип мислене, как можеш да хакнеш нещо, защото така се намират проблемите. И мога да ви кажа, че Hyperledger е направен по такъв начин, че никой не може да компрометира системата. Да кажем, имаме два участника, компания А, компания Б. Компания Б решава да играе мръсно, така да го кажем. Взима изходния код на Hyperledger, модифицира го по някакъв специфичен начин и пуска инсталация на този модифициран код в нейната инфраструктура с цел да компрометира информацията. Резултатът е, че нищо няма да се случи. Тоест, в най-лошия случай, най-голямата беля, която може да стане, е просто системата да спре да работи за този участник, който е модифицирал. Но не може да бъде компрометирани данните. Защото той може да смени две неща. Може да смени самите пиари, т.е. нещата, които държат информацията на Ledger, които правят симулации и други подобни неща, но вижте какво ще се случи, ако тук имаме компрометиран пир, тук имаме нормален пир. В момента, в който се извърши симулацията, резултата между компрометирания пир и истинския пир ще се различава, при което веднага ще бъде изхвърлена транзакцията. Да кажем, че тази част също е казала, няма да ми изхвърляш транзакциите, които са компрометирани, т.е. започват да се изключват защити. Отново няма да стане да се случи абсолютно нищо, защото това е дистрибутиран Ledger. За да може да се извърши транзакция, всички страни трябва да са съгласни с тази транзакция. И какво ще се случи? В един момент тук трябва да се обнови една стойност, тук трябва да се обнови друга стойност. Ще бъде отхвърлена тази транзакция. От Ordering сервиса ще бъде отхвърлена веднага. Добре, да кажем, че тази страна решава, нали, да модифицира и самия Ordering сервис и така нататък, нали, да играе наистина много грубо. Отново няма да се случи, защото в другата инфраструктура имаме коректен Ordering сервис с конкретни пиари. И те ще отхвърлят информацията. Няма просто как да стане. Единственият вариант да бъде компрометирана информацията е всички участници, под всички участници, всички участници в системата да бъдат компрометирани едновременно по един и същи начин. И в крайна сметка тогава наистина вече може да стане голям проблем, но ако участник Б има достъп до инфраструктурата на участник 1 и иска да играе мръсно, каквато и система да сложите в сървърите на участник 1, те ще бъдат прескочени, разбити, унищожени и така нататък, защото на практика това означава да имаш пълен достъп до сървърите. С промяна на кода, с модификация на кода, с мръсни номера не може да се случи и наистина ако започнете да се запознавате по-детайлно с начина, по който е реализирано на чисто техническо ниво, говорим за криптографията, говорим за, примерно, дори за GOSIP протоколите, които се използват за комуникация между различните системи, ще видите, че цялата система е изградена на принципа, ако не е позволено изрично, значи е забранено. Дори и при най-малко съмнение за каквото и да е било разминаване, игнорирай и не променяй стейта. Тоест, за Hyperledger най-важното нещо е да запазят консистентно и валидно състояние на леджера и по-добре е да пропуснат транзакция, да нотифицират, че има пропусната транзакция, отколкото, нали, да има грешна транзакция, да се спадне в split brain или в някаква друга подобна ситуация. Сега, имате предвид, че тези транзакции, които се игнорират, по каквато и да е било причина, отново се записват. Не се записват в този леджер, записани са, вътре са, видими са за всички, синхронизират се заедно с всички останали данни. Там са, могат да бъдат аудитирани, имат си, те също са блокчейн, те също не могат да бъдат модифицирани,
Единственото, което не правят отхвърлените транзакции, е, че не променят текущото състояние на леджера. Но те седят там. Така че, ако тръгне някой да прави подобни неща, е изключително лесно да се види по същите механизми, със същата сигурност, с същите криптографски материали и така нататък, кой откъде, какво точно се е опитал да направи, оттам нататък да се вземат съответните мерки, нали, да по някакъв друг начин да се реши този проблем. Така че не може. За момента ние наистина сме се задълбали много сериозно в кода и в криптографията на Hyperledger. Тестваме всевъзможни безумни сценарии и всеки път се изненадвам колко добре е измислено всичко. До момента не сме успяли да компрометираме системата при наши инсталации, при наша игра. Мислим, обсъждаме с колегите, ако това го направим по този начин, ще успеем ли да я хакнем? Може би ще успеем, защото еди какво си еди. Що си? Пускаме прямо кода и виждаме, че има някакъв механизъм, който го спира това нещо. И всъщност те са много прости механизми, които произлизат точно от тези правила. Ако не е абсолютно вярно, игнорирай. Ако не е разрешено, е забранено. Всичко, когато се изгради на тези два принципа, общо взето става доста лесно за постигане на тази сигурност, за която говорим, и най-вече, че винаги можеш да аудитираш какво се е случило и да видиш дали някой се опитва да шмекирува. Отново казвам, невалидните транзакции също се синхронизират между различните участници, т.е. тези данни стоят примерно в инфраструктурата на компания А, а пък компания Б да се опитва да си прави някакви шмекери, ще може да бъде аудитирана. Така че това е по отношение на сигурността. Мога да говоря страшно много в детайли, но мисля, че ще излезе много извън рамките на това видео по отношение на въвеждане в Hyperledger.